Здравейте, приятели! Аз съм доктор Стойчев от HomeoHelp Holistic School. Моята страст е изучаването, практикуването и преподаването на хомеопатия. Това е първата от поредица видеолекции, посветени на стратегията за снемане на случая, разработена от Уил Тейлър, един от най-обичаните съвременни учители по хомеопатия, но и един от малцината съвременни мъдреци на хомеопатията. Ние в HomeoHelp Holistic School решихме, че ако представим тази поредица във вид на видеолекции, те ще бъдат много по-интригуващи за колегията. Ние без колебание решихме да сторим това за вас безплатно, за да може мъдростта на Уил Тейлър да стигне до всеки. Материалът за тази поредица идва главно от лекции, изнасени от Уил Тейлър за The School of Homeopathy Ню Йорк. Разисквайки отделните теми от цикъла, Уил непрекъснато се обръща към Ханеман и други майстори от нашата класическа традиция. Защото негово верою е, че в съвременната хомеопатия практически няма нищо ново под слънцето, което Ханеман да не е предвидил и прозрял в своите трудове. Ние в повечето случаи доразвиваме идеи, за които не му е стигнало времето, а може и просто да правим някои негови идеи по-разбираеми за нас. Както сами ще се убедите, мисълта на Уил е много свежа, подходът му към материята е много близък до здравия разум и разбираем за хомеопати на всякакви нива на обучение и опитност. Аз предвкусвам, че тази поредица ще ви бъде много интересна и полезна. Вие ще се влюбите в Уил Тейлър. Доколкото основата за успешния анализ на случая е добре снетият случай, Уил решава да нарече тази своя поредица Taking the Case или снемане на случая. Първата лекция от тази поредица е посветена на интервюто. След като тоталността от симптоми, която определя и отличава конкретния болестен случай, с други думи, картината на болестта, каквато и да е тя, е била точно регистрирана, най-трудната част от работата е свършена. По време на цялото лечение, особено на хронична болест, практикуващият медицинското изкуство разполага с цялостната картина на болестта. Той може да я държи под око през всички етапи на лечението, съобразявайки се най-вече с характерните симптоми. Това е параграф 104 от Органон на лечебното изкуство на Самуел Ханеман. При снемането на един случай, ние сме призвани да изпълняваме едновременно две привидно противоречащи си роли. Да слушаме и наблюдаваме внимателно, без никакво предубеждение, спонтанното изложение на пациента, докато от друга страна сме на щрек, за да схванем кое е необичайното или характерното в това изложение. Това изисква да следваме една много тясна пътека, от която лесно можем да се отклоним, ако сме невнимателни, за да видим точната реалност, която съществува между двете страни на следната формула. Непредубеден наблюдател и бдителен за особеното, т.е. с поглед насочен към наградата. Ханеман ни казва: това индивидуализирано изследване на болестния случай не изисква нищо от практикуващия медицинското изкуство, освен освободеност от предубеждение и здрав разум, внимателно наблюдение и точно записване на картината на болестта. Това четем в параграф 83. Ханеман го е казал толкова недвусмислено. Как да следваме тази тясна пътека? Да останем непредубедени при снемането на случая, но в същото време да не си отлепяме очите от наградата, разкриващата ни се тоталност. Аз открих, че най-полезното нещо през цялото време е да си давам сметка за очевидното противоречие между двете роли, които играя при снемането на случая. Да осъзнавам, че вероятно често ще се отклонявам от изпълнението на едната или другата си задача и да го приемам смирено, докато търся идеалната траектория, вървейки по тясната пътека между тези очевидно противоположни роли. Повечето от това, което казвам по-долу, е приложимо най-вече към снемането на хроничния случай. В параграф 82 Ханеман напомня: при острите случаи главните симптоми много по-бързо стават очебийни и доловими за сетивата,
така че за записването на картината на болестта е необходимо много по-малко време. Тъй като повечето от острите болести се представят спонтанно, много по-малко са нещата, за които трябва да разпитваме. Поради постепенното им развитие, описването на хроничните болести с няколко годишна давност изисква много по-напрегнат труд. Преценката на острите и привидно острите болести има своя специфика в много отношения и тази преценка ще бъде развита в следващите лекции. Какво означава да си непредубеден наблюдател? Какво трябва да правим ние, за да бъдем непредубедени наблюдатели? Първо, оставете пациента да говори. Може би първата директива е да се позволи на пациента да разкрие случая по свойствения за него начин. Ханеман съветва да мълчим и да позволим на пациента да каже всичко, което има да казва, без да го прекъсваме. Параграф 84. Моята добавка към това е, че ако аз водя интервюто, формулирам въпросите и записвам случая с думите, които на мен ми се струват най-подходящи, бих събрал ценна информация, насочваща по-скоро към моето собствено хомеопатично лекарство, отколкото към това, от което се нуждае пациентът. Да речем, че пациентът описва често повтарящо се главоболие. За мен може да е въпрос на живот и смърт да разбера дали то се подобрява или влошава от натиск, от топлина, от светлина или движение и прочее. Тогава много лесно бих прекъснал пациента, за да го разпитам за тези неща, или бих се възползвал от някоя кратка пауза, за да си задам въпросите директно и ненатрапчиво. Но ако вместо това продължа да слушам и позволя на пациента да разкрие своята собствена история, той може да ме изненада приятно, плъзгайки се към обяснения за отношенията си с някой колега или плановете си за смяна на работното място, от което става явно, че в съзнанието на пациента има някаква логична връзка между тези неща и някаква ценна информация, която бих загубил напълно, ако се поддам на желанието си точно в този момент да си събера сведенията за модалностите, нещо към което винаги мога да се върна и по-късно в хода на интервюто. Кое е по-интересно, по-характерно за дисхармонията от този конкретен пациент? Модалностите, от които аз смятам, че имам нужда, или историята, която според пациента аз трябва да чуя? Това е основната причина, поради която аз не използвам въпросници и не разглеждам личната амбулаторна карта на пациента преди да снема интервюто. Аз не искам пациентът да помисли, че знам всичко за него още преди интервюто и оттам да заключи, че ангажиментите му са приключили с попълване на въпросника. Аз искам да чуя неговата история от устата му. При първоначалното интервю една възрастна пациентка в продължение на цели 2 часа ми говори за всичко друго, но не и за себе си. Че трябва да доведе и съпруга си, и дъщеря си при мен, какво е сбъркано в конвенционалната медицина и още в продължение на 2 часа, без да имам каквато и да било възможност да се намеся и да насоча разговора в друга посока. Когато направих 2-3 жалки опита за това, тя изкусно се изплъзна от въпросите ми за нея и продължи да си говори за други неща, като през цялото време се бореше с яката на пуловера и протягаше шия като костенурка. Интервюто вече отиваше към края си, а аз още нямах представа какво е основното оплакване на тази дама. И както си седях и се съжалявах, че нямам симптоми, върху които да направя предписания, едновременно упреквайки се за лошо снетия случай и ядосвайки се на пречките, които трябваше да преодолявам, за да го снема добре, внезапно осъзнах, че всъщност имам прекрасен случай, който ще ми извади очите. Бъбривост, желание да се скрие и не може да понася стегнати дрехи около шията. Ако пациентката беше змия, досега да ме е ухапала. Назначих една доза лахезис и на проследяването след 4 седмици пациентката ме информира, че е 100% по-добре. Тя си седеше мълчаливо и очакваше моите отговори. Посъветвах я да ми се обади, ако оплакванията й се възобновят, и я помолих да не ми казва какъв е бил поводът за първата консултация. Секретарката ми периодично й се обаждаше по телефона и след 2 години, когато вече не можех да обуздавам любопитството си, помолих пациентката да ми изпрати амбулаторната си карта. Оказа се, че тя имала полимиалгия ревматика и автоимунен полиартериит,
но си оставаше асимптомна, резултатите от лабораторните изследвания се нормализираха, тя беше спряла приемите на алопатичните медикаменти още след първата ни среща. Ако бях снял пълната в кавички медицинска анамнеза на тази пациентка в търсене на цялостно описание на симптомите, модалностите, усещанията и прочее, аз вероятно още щях да търся нейния си минимум. Но като я оставих да разкаже своята собствена история, лекарствената картина се избистри с поразителна яркост, дори и без да разполагам а може би по-скоро без да се сугестирам от информацията, от която си мислех, че имам нужда. Наблюдавайте. Много от същината на случая се разкрива между редовете на историята, която пациентът разказва. Някои пациенти ще ви дрънкат хаотично в продължение на 2 часа, както пациентката от горе описаната история. Други ще ви представят прецизна и подредена хронология на събитията с всички изследвания до най-дребния детайл. Някои ще маркират накратко оплакването си, веднага след това ще попитат с какво може да помогне хомеопатията в такива случаи и ще млъкнат в очакване на отговора ви. Много важно е да разсъждавате не само върху това, какво ми каза той, а и върху това, как ми го каза и защо ми каза точно това и то по такъв начин. И в добавка, за да схванем контекста, начина по който ни се представят фактите, както и емоциите, които пациентът е изпитал в хода на интервюто. В колежа имаше една сладорана, за която бях убеден, че е лудо влюбена в мен. Когато разговаряхме, тя винаги се стремеше да бъде максимално близо до мен, завирайки лицето си в моето. Последствие се разбра, че била късогледа. Какво трябва да си помислим за пациента, който веднага придърпва стола си към вашия, при положение, че кабинетът ви е достатъчно просторен? Дали се опитва да скъси дистанцията между вас? Или просто си е забравил очилата? Много лесно е да проектираме собствените си интерпретации върху чистите наблюдения. Аз харесвам разсъжденията на Джонатан Шор по този въпрос. Той ни съветва да помислим как бихме описали един човек на друг, който не го познава, а трябва да го посрещне на гарата. Като посочим специфичните му черти, а не нашите интерпретации за тях. От какво естество са описанията, които пациентът дава за нещата? Дали се впуска в теоретизации относно произхода на симптомите си, или повтаря като папагал чутото от лекарите или прочетеното в книгите за самопомощ? Дали неговият разказ е изпълнен с критики към лекарите, които са го лекували до сега? Или възвеличава имената на най-изтъкнатите хирурзи в Балтимор, които са оперирали жлъчния му мехур? Спомням си един случай, при който след час и половина мъки бях тотално смутен и объркан. Това беше такова, всъщност беше онакова, или беше такова, нищо не ме облегчава, но отеди какво си ми става по-добре, или май по-зле, но обикновено по-добре. В целия случай нямаше нито едно полезно сведение, но пък имаше безкрайно полезен контекст. Начинът, по който беше изложен случаят, секция общи, рубрика противоречиви или редуващи се състояния, секция психика, рубрика капризност, непостоянство. Ето, кое ме доведе до центъра на случая. Наблюдението върху физическите симптоми трябва да става със същото внимание. Можем ли да опишем достатъчно детайлно лицевото изражение, така че нашият посрещач на гарата да разпознае този човек на гарата? Дори за прости неща от рода на обрив, не би трябвало да кажа просто екзема, тъй като това е мнение, почиващо на чиста интерпретация и веднага прави описанието спекулативно и бедно откъм детайли. Напротив, подробното описание на обрива ще е от полза, защото то ни позволява мислено да пресъздадем картината на обрива. Паузите в интервюто си имат причина да са там. Те могат да предизвикат неудобство. Те могат да ви се сторят безполезни и да провокират нетърпението ви. Но те всъщност могат да се окажат най-плодотворният елемент от интервюто. Дали пациентът има афинитет към реда
и примерно ви пита какво друго бихте искали да знаете. В каква посока ще поеме пациентът спонтанно, за да излезе от паузата? Не се притеснявайте и не прибързвайте да приключвате паузата с въпрос, който може да насочи интервюто в друга посока. Нека пациентът да ви изведе от паузата. Позволете му той да избере посоката. Изчакването по време на проточила се пауза е умение, което много от нас имат нужда да тренират. Това е момент, в който ние започваме да се гърчим, да се чувстваме неловко. За кого? За пациента или за самите себе си? Но изчакването, за да видим в каква посока би избрал да тръгне пациентът след по-дълга пауза, може да се окаже много плодотворно. Дори едно "ами това е" или "какво друго бихте искали да знаете", може да ни разкрие нов ъгъл, под който да погледнем към случая. Често се случва след продължителна пауза, когато пациентът е към края на историята си, той да стане по-склонен да ви каже неща, които смята, че вие бихте искали да знаете. Т.е. да стане по-спонтанен и да ви помогне да прозрете нещо, което е от особена важност за него. Най-полезните реакции, които ние може да имаме в хода на интервюто, често пъти са тези, при които оставаме относително отворени и които позволяват на пациента да продължи в посоката, която досега е следвал. Пациентът може да ни отправи директен въпрос, например, какво мислите за това? Или какво друго искате да знаете? При които мълчанието едва ли е най-подходящата реакция от наша страна, защото може да го наведе на мисълта, че сме заспали докато той ни е говорил. Отговори от типа "О", или "Добре, разкажете ми още за това", или "Какво вие смятате, че е по-важно за мен да чуя?" могат да подтикнат пациента да доуточни или да разшири разказа си. Като преглеждам видеозаписите си, аз откривам, че най-честите ми отговори са повторения на казани от пациента думи. Например, пациентът казва: "Аз наистина не обичам да преминавам с колата по мостове." Аз: "Мостове?" По-подробни отговори като "Защо не обичате мостовете?" могат да отклонят интервюто от това, което пациентът е искал да ми каже. Например, ако съм отговорил по този начин, мога да получа безполезно интелектуално обяснение от сорта на "Да, аз съм наясно, че това всъщност е глупаво", докато простичкото "мостове" може да създаде условия за много по-спонтанен и много по-полезен отговор, като "Да, мостове. И да закъснея, аз никак не обичам да закъснявам за каквото и да било." Пациентите често имат въпроси, на които трябва да получат отговор. Относно хомеопатията, за проследяванията, за практикуващите в неговия град хомеопати, за някакви хранителни добавки, за диагнозата на болестта му и прочее. Често пъти те ни обсипват с подобни въпроси още по време на първоначалното интервю. Аз още в началото давам на хората да разберат, че записвам въпросите им и ще им отговоря по-късно, при следващата им визита или на нарочна среща, посветена на по-подробно информиране на пациента. Когато въпросите изникват в хода на интервюто, аз гледам на тях не като на въпроси, на които е необходимо да отговарям веднага, а по-скоро като на изражение на състоянието на пациента, което ще ми помогне да разбера случая. Например, пациентът може да е завладян от идеята, че имах хронична гъбична инфекция и да задава безброй въпроси за това. Какво мисля за този симптом, с какво може да му помогне хомеопатията и т.н. Това може би са въпроси, които заслужават отговор, но не и на първото интервю. Върнете се към тях по-късно. Аз предпочитам да го направя при втората визита. А когато ги чуете за пръв път, ги приемете като израз на състоянието на пациента, който има не по-малка стойност от който и да било друг симптом. Дали фокусирането върху гъбичната инфекция издава склонност към теоретизиране, или впечатлителност, или тревожност за здравето? По-нататъчното изслушване може би ще изясни тези въпроси. Избягвайте проекциите, предположенията, спекулациите.
Аз си спомням как Джонатан Шор казваше, че двата момента, при които може да изпаднем в най-големи затруднения при снемането на случая са: първият, когато се чуем да казваме не, и вторият, когато се чуем да казваме да. Моментите, в които си мислим, че разбираме пациента, че сме схванали какво преживява и изпитва, могат да крият много голям риск да се заблудим и да объркаме снемането на случая. Точно тук ние най-лесно може да си въобразим, че сме чули достатъчно и да се впуснем в спекулации, предположения или да проектираме нашите собствени интерпретации върху случая. Пациентът ви казва, че се страхува да лети с самолет. Вие можете да го запишете дословно и да сметнете, че можете да продължите по-нататък. Но дали действително сте разбрали симптома? Чухте ли страх от височина или страх от затворени пространства или страх от загуба на самоконтрол? Какво ще кажете, например, за това? Не мога да поема достатъчно кислород, там въздухът е по-рядък и чувствам, че се задушавам. Точно така един пациент наскоро разясни този си страх пред мен. Спекулациите, предположенията или проектирането на собствените ни усещания не могат да имат друг резултат, освен да ни насочат в погрешна посока. Когато приемаме малтретирани пациенти, рискът от това е особено голям. Подобни истории натискат един личен бутон и при хомеопатите, които са били малтретирани, и при тези, които не са имали такива изживявания. Трябва ли, когато чуем такава история, винаги да я разбираме като болести от малтретиране? Според мен не. Болести от малтретиране ми звучи като болести от срутването на висока сграда върху теб. Аз бих бил много изненадан да видя човек, който е преживял малтретиране без да има някакви последствия. Така че поставете въпроса, ако разбира се съобщаването на факта не е било последвано от спонтанно обяснение. Така че поставете въпроса. Ако вие и аз напишем книги за малтретирането, ще изпишем стотици страници за лошите му страни. Какво бихте написали вие на първата страница? Избягвайте да си създавате предубеждения относно топологията на дисхармонията. Ние никога не можем да знаем предварително в кой период на интервюто и в каква форма ще изкристализира тоталността от симптоми. Огромна пречка пред доброто снемане на случая е да навлезем в него с очакването, че характерната тоталност ще се прояви по някакъв точно определен начин. Например, да имаме предварителна нагласа, че тя ще се разкрие най-добре чрез психоемоционалната картина или чрез характерна физическа симптоматика, или чрез ключови симптоми, или чрез есенцията на някакво лекарство. Аз се отнасям много предпазливо към хора, които определят себе си като хомеопати, които предписват по ключов симптом, или хомеопати, които предписват на база на есенцията на лекарствата, или хомеопати, които предписват върху психоемоционалната картина. И чувствам, че подобен едностранчив подход към снемането на случая може само да наложи излишни ограничения върху истинския гъвкав и творчески подход към снемането и анализа на случая. Гъвкавото творческо и умно снемане и анализ на случая изисква да позволите на пациента да ви поведе в онази посока, от която той има нужда, а не да го принуждавате да се побере в кълъпа на вашето предубеждение за начина, по който трябва да се прояви неговата дисхармония. Като казвам това, аз не отричам необходимостта да се вслушваме много внимателно в думите на онези, които поддържат становището, че трябва да се специализираме в прилагането на такива подходи. Но това би следвало да се прави само по начини, които биха разширили, а не ограничили нашите умения. Аз бях свидетел как Нандита Шах, хомеопат от мумбайската школа, свързана с Раджан Шанкаран, предписва върху хроничен случай, водена главно от усещанията и модалностите на кашлицата на пациента. Ето това е способността да определиш гъвкаво и творчески характерните черти на случая, по които може да разпознаем истински ефективно предписващия хомеопат. Оставете анализа за по-късно. Ние се натоварваме с безпрецедентно сложна задача, когато се опитваме да направим предписание за хроничен случай още в края на интервюто.
докато това е осъществимо и най-често необходимо в случаите на остра болест, на мен то ми се струва проява на безразсъдство в повечето случаи, когато работим с хронична болест. Аз оговарям втора среща, няколко дни до седмица след интервюто, на която давам предложение за лекарството, след като съм разполагал с достатъчно време между двете визити, за да проуча случая в дълбочина. Да предпишем в края на интервюто означава да си наложим да го направим интуитивно. Задача, която според Джеймс Тайлър Кент и Ернст Фарингтън е изпълнима, ако имате 30 години практика в снемане и анализ на случая. Или пък да се разкъсаме между непредубеденото снемане на случая и симултанния анализ по време на интервюто. Разбира се, съществуват и изключения. Понякога Бог и Ханиман са благосклонни към нас и ни изпращат пациент, който недвусмислено изкрещява симилиума си в очите ни. И все пак аз съм имал достатъчно случаи, които ми крещят за сепия, а в последствие се окаже, че пациентът има нужда от трилиум, например. Което идва да ми докаже, че дори и случаят да е толкова очевиден в кавички, той заслужава да му се отдели време, за да бъде щателно анализиран, а по време на първоначалното интервю трябва да остана в колкото е възможно по-голяма степен непредубеден наблюдател. В какви ситуации чувстваме, че се отклоняваме от изискването за непредубедено наблюдение? Какво можем да направим, когато усетим, че нещо ни отклонява от идеала за непредубедено наблюдение? Какво можем да направим, когато се чуем да казваме да на някое лекарство или чувстваме, че нямаме търпение да изчакаме друг момент да разпитаме за модалностите на главоболието на нашия пациент, докато той се отклонява в кавички в друга посока, или когато казваме да на предполагаемото си разбиране за изживяванията на пациента? Първо, полезно е да проверим дали, водейки записките си, сме се съобразили с тази дихотомия. Непредубеден наблюдател от една страна, но и бдителен за особеното и с очи върху наградата от друга. Има много причини да направим това. Много начини да направим това. Десният край на листа, върху който записвам образа на болестта с думите на пациента, аз използвам, за да отразявам моите впечатления. Не толкова за да мога да ги използвам и в бъдеще, колкото да ги изчистя от съзнанието си, след като почтително съм изпълнил дълга си към тях. И да се върна към изслушването на пациента без предубеждение. На края на визитата може да се окаже, че съм изписал 4 до 6 страници с бележки, 3 до 6 имена на лекарства в десния край и евентуално алопатичните диагнози, поставени на пациента. Рядко се случва тези впечатления да са ми от особена полза, когато проучвам случая, но след като ги запиша, аз съм спокоен, че съм им отдал необходимото уважение. Левият край на листа може да бъде резервиран за неща от рода да се върна към. Например, след думите, с които пациента е описал главоболието, се може да поставя един знак стрелка наляво, който да ми напомни към края на интервюто да се върна и да попитам за модалностите на главоболието. Отляво на разхвърления разказ на пациента може да има няколко въпросителни, което ще ми напомни да се върна по-късно за доуточняване. Най-добре е, ако белите петна бъдат попълнени спонтанно от пациента в хода на интервюто. Но оставяйки тези знаци, вие може да освободите съзнанието си от ангажимента да помни, че трябва да се върне на определена тема и да продължите активно да слушате. Към края на интервюто може да се върнете към тези подсещащи знаци и да ги допълните, ако все още смятате, че е необходимо. В горния десен ъгъл на първата страница от моите бележки аз отбелязвам впечатленията си относно пречките пред излекуването. Например, при пациент, който ми съобщил, че страда от сезонна депресия, може да отбележа депресия. Терапията е твърде лека за депресия. Като свое впечатление. Аз се обръщам към тези бележки, когато се подготвям за проследяването, когато обсъждам тези теми с пациента или му предоставям наръчници и други материали с допълнителна информация.
Тези бележки имат двояк смисъл. Единият от тях очевидно е да имам паметки, които да използвам в по-нататъчната си работа с пациента, а другият, не по-малко важен, е, че те ми позволяват да освободя ума си от тези мисли, впечатления и грижи, така че да мога необременен да се върна към ролята си на непредубеден наблюдател. Кои познания ни помагат да бъдем бдителни за особеното? На първо място, познание за хората. Или кучетата, или конете, или игуаните и прочие, защото ние лекуваме всичко живо. Откъде може да получим такова познание? Отчасти от нашия собствен житейски опит. Естеството на информацията, която споделят с нас пациентите, обаче, често пъти е с такъв характер, че ние едва ли можем да се срещнем с подобни изживявания в извънклинична обстановка. Това разбиране за хората или другите създания ще нараства с практиката, като дар от всеки пациент, с който се срещаме. То ще бъде в широкия диапазон от пълен ужас до някакво просветление. Аз съм бивал дълбоко разтърсен, често пъти до сълзи, от историите за оцеляване и излекуване. Бивал съм ужасен от истории за страхове и безсилие. Бивал съм смъртно отекчен от истории на абсолютно посредствени хора. Смутен от истории за милосърдие и благородство, далеч надхвърлящи моите собствени скромни опити в тази посока. Бивал съм отвратен от арогантност и алчност. Забавлявал съм се и съм се чувствал объркан от невероятни истории, насилвайки се да приема, че не са изфабрикувани. По този начин ние започваме да разпознаваме кое е странно и кое е нормално, кое прави уникална и отличава дисхармонията у нашия пациент от останалото страдащо човечество. Без дълбоко познание за хората, ние ще изпълваме цели страници с бележки, в които няма нищо забележително и ще описваме обичайни за всички хора черти. Накрая най-тривиално ще даваме маса арсеникум на всеки спретнат пациент, сулфур на всеки, който ни се види недостатъчно спретнат, твърде много лилиум тигрином и сепия на пациентките с повишено или понижено полово влечение и прочее. Второто необходимо условие е познанието за болестта. Под болест, тук аз нямам предвид познание за болестите, описани според алопатичната патология. По света съществуват безброй форми на болест, отразени в индивидуалните случаи, представящи се пред нас, които излизат далеч извън рамките на тяхната класификация. Това, че ние признаваме уникалността на всеки отделен случай, разбира се, не може да принизи хомеопатичната патология до нивото на безнадежно нихилистична наука. Въпреки, че от позициите на хомеопатията не може да говорим за скарлатина, например, като за болестна единица, която сама по себе си предопределя терапията, както правят нашите алопатични събратя, нашата система на хомеопатична патология различава беладона скарлатина, бриония скарлатина, арум трифилум скарлатина, хелеборус скарлатина, пази Боже, и прочие. Нашето познание за материя медика съответства и отразява познанието ни за болестта и нашата хомеопатична патология и хомеопатична фармакология са огледално отражение една на друга. Това е една достойна за завиждане ситуация, за каквато алопатите са готови да си продадат последната риза. Така че, третото условие е познанието ни за материя медика, която представлява продължение, поради подобието си с него, на познанието за патологията. Един от аспектите на познанието ни за болестта е познанието ни за хроничната болест и специално за природата на хроничните миазматични болести, които като многоглава хидра тормозят човечеството, както и света на конете, света на игуаните и прочее. Различни аспекти на познанието ни за хората, болестта и материя медика ще бъдат обсъждани в следващите глави. Важното при снемането на случая е да можем да разпознаваме на базата на тези познания, кое е характерното в него, кое отличава дисхармонията при тази личност, при тази конкретна изява на болестта, от дисхармонията при всички останали страдащи хора. Откриване и формулиране на пълноценни симптоми.
Бьорнинхаузен описа и ни даде измеренията на пълноценния симптом. Локализация, усещания, модалности и съпътстващи симптоми. Данните за измеренията на един пълноценен симптом са много по-важни при анализа на случая, но и при снемането му те ни помагат да се ориентираме кога симптомът е цялостен и кога се налага да търсим допълнителни сведения. Не е нещо необичайно, когато обсъждаме случая, да разберем, че въпреки доброто описание, например, на локализацията и усещането при основния симптом, ние нямаме никакви негови модалности. Бележките в края на листа, които предложих по-горе, ще ни напомнят по време на снемането на случая или в неговия край да се върнем назад и да потърсим тези липсващи детайли, които ще придадат по-голяма завършеност на случая и ще ни улеснят в анализа му. В следващите две лекции ще разгледаме измеренията на пълноценния симптом. Първо тези описани от Бьорнинхаузен, които са приложими най-вече спрямо физическите симптоми, и след това характерните измерения на менталните и емоционалните симптоми. Често пъти, докато слушаме пациента, откриваме привидни противоречия или полярности. Неща, които на пръв поглед изглеждат несвързани помежду си. Например, тих стеснителен свит пациент, който казва, че крещи и мята различни предмети, когато е разгневен. Това са теми, към които трябва да се върнем, за да открием нишката, свързваща тези две привидно противоречащи си състояния. Когато аз се натъкна на подобно явление, го отбелязвам с един знак двойна стрелка и в края на интервюто се връщам към него, за да разбера повече, ако това вече не се е случило благодарение на спонтанно съобщение от пациента данни. В по-голямата част от снемането на случая ние сме в ролята на непредубеден наблюдател, позволявайки на пациента сам да разкрие историята си. За да завършим случая обаче, често пъти се налага да потърсим допълнителна информация, която не ни е била съобщена спонтанно от пациента или касае теми, които изглеждат недостатъчно осветлени. Моментът, в който пристъпваме към това, е когато се убедим, че спонтанният разказ на пациента се е изчерпил, поне за сега. В различните случаи този момент настъпва в най-различно време. Някои пациенти говорят по 2 часа и имаме усещане, че едва сега започват. При други на 10-та минута започваме да се чувстваме така, сякаш им вадим зъбите. Когато дългите, тежки паузи не стимулират спонтанния разказ на пациента, може да започнем с нашите въпроси. Както във всичко останало и тук, Ханиман ни посочва правилната посока. Параграф 86. Когато разказващият приключи с това, което е искал да ни каже, лекарят се заема с доуточняването на всеки отделен симптом. Тогава аз се връщам към бележките и знаците, които съм поставил в краищата на листа и се опитвам да допълня описанието на симптомите, да доизясня историята, да доизясня някои противоречиви данни и прочее. Когато формулирате въпросите си обаче, не забравяйте, че е много важно да останете в позицията на непредубеден наблюдател, докато навлизате в пространството между двете привидни крайности. Тоест, да запазите баланса между необходимостта да бъдете нащрек и задължението да останете непредубедени. Аз обичам да действам в такива моменти като фехтовач. Чрез въпроса си излизам за кратко в атакуваща позиция и веднага се връщам в ролята на наблюдател. Лесно е да се поддадете на раздразнението, когато не получите отговор на въпроса си. Например, попитали сте, какво ви влошава главоболието? А вместо отговор получавате от пациента протяжна история за това как никога преди лекарите не са го изслушвали или не са му вярвали. Разбира се, фактът, че продължавате да не разполагате с влошаващи модалности, може да ви подразни, но от друга страна може да бъдете приятно изненадани, че сте получили още едно потвърждение за дълбокото чувство на изоставеност, владеещо пациента. Доста често пациенти ме питат, успях ли да отговоря на въпроса ви? Добър отговор на това е не, но отговорихте на друг въпрос, който смятах да ви задам.
винаги имайте предвид най-основния въпрос. Чие е това интервю все пак? Пациентът не би пропуснал да ви даде информация за себе си. Това в крайна сметка е единственото нещо, за което той може да говори. Нашите въпроси, подобно атаката на фехтовача, винаги провокират отговор. Не е необходимо предварително да бъдем ангажирани с това, какъв би трябвало да бъде този отговор. Нашите очаквания не бива да помрачават способността ни да чуваме и виждаме истинското и неподправено изражение на състоянието на пациента. Да речем, че вие продължавате да си искате модалността. Добре, опитайте още веднъж, може би от по-различен ъгъл, но едва когато пациентът завърши с това, което той самият държи да ви каже. Може би ще бъде по-полезно да разчитате на знаците, които сте оставили по листа, да ви припомнят да се върнете към модалностите малко по-късно. А сега да проследите нещо по-належащо, което е изплувало току-що. После, когато отново разпитвате за модалностите, може пак да не ги получите. Но вместо това да научите, че болките са в лявото слепоочие, например. Най-безполезният ни въпрос е този, на който може да се отговори с една дума. Особено ако тя е да или не. При интерменструално кървене въпросът кръвта червена ли е почти безсмислен, освен ако отговорът не е твърдо не. Ако кръвта е кестеново кафява, пациентката спокойно може да ни отговори с да. И ние не само бихме изгубили този важен характерен симптом, но ще се окажем и подведени. Какъв е цветът на кръвта е малко по-добър въпрос, но това все още не е най-добрият начин да се здобием с необходимата ни информация. Може би най-забележителното в това кървение е, че кръвта е гъста и се точи на конци, бидейки едновременно с това тъмна, почти черна. Ако зададем въпроса по-отворено, например, разкажете ми повече за това кървене, ще предоставим на пациента си възможност да ни каже онова, което е най-забележително в този симптом. Тогава, вероятно, бихме научили, че кръвта се точи на конци и дори все още да не знаем какъв е цветът ти, ние ще имаме точно онова, което ни е нужно. Може да се наложи да продължим да питаме, дори към края въпросите ни да не са толкова отворени, ако смятаме, че непременно трябва да научим какъв е цветът. Как ползваме обърнати и присилени въпроси? Спомням се за един пациент, който ми каза, че мастурбира много. Възникна въпросът дали това говори за повишено сексуално влечение или пациентът е свръхкритичен към себе си по отношение на относително нормално ниво на активност. Ако бях попитал колко пъти повече от веднъж седмично, той можеше да остане с впечатление, че според мен това е много често. Да се смути и да ми отговори с не, или да отговори утвърдително и да се изплаши от признанието си, че мастурбира толкова често. Можех да задам отворен въпрос от рода на много или колко често, но пак нямаше да съм сигурен дали съм получил верен и надежден отговор. Аз реших да му подхвърля един невероятен и шокиращ вариант, така че всичко щеше да е окей, ако той го потвърди. Така че аз попитах, колко пъти? 3-4 пъти на ден? Сега той имаше възможност спокойно да отговори също толкова шокиращо, например. Не, само 1-2. Всъщност той ми каза понякога, но най-често по 6-7 пъти на ден. Има един момент при снемането на случая, когато вече разполагаме с необходимата информация, за да пристъпим към анализа на случая. Това обикновено става по-рано, отколкото ние очакваме. Нандита Шах намеква, че случаят най-често добива завършеност през първите 5 минути, а останалото време се използва за събиране на потвърждения. Макар това да звучи като хипербола, то съдържа в себе си една важна истина, че определящият фактор в нашата работа е способността ни да откриваме и разпознаваме кои от множеството парченца от пъзела, които сме събрали, представят дисхармонията у пациента.
Това много често изисква пациентът да ни демонстрира тази дисхармония по безброй начини, преди ние най-накрая да я схванем. И в края на интервюто могат да останат теми, които са очевидно недостатъчно осветлени. Въпросителните, които сме поставили в краищата на листа, може да се стоят все още без отговор. Било защото въпросите не са получили други отговори, било защото предвидените 90 минути са изтекли без да имаме шанс да им обърнем повече внимание. Дори и да изпитваме съжаление, че не сме се добрали до тази информация, по-важното е да осъзнаем, че четвъртият крак не дава повече стабилност на трикракия стол. Тоест, информацията, която пациентът е споделил с нас, е това, с което имаме привилегията да работим. Спомнете си историята с бъбривата дама и нейната тясна яка. Поразмишлявайте отново върху параграф 104 от Варгонона. След като тоталността от симптомите, която определя и отличава конкретния болестен случай, с други думи, картината на болестта, каквато и да е тя, е била точно регистрирана, най-тежката част от работата е извършена. Благодарете на пациента, уговорете визитата, на която той ще получи предписанието си, като се позовете на допълнителната работа и време, които трябва да отделите за адекватно проучване на случая. И се пригответе за следващата стъпка в вашата хомеопатична практика. Аз съм доктор Румен Стойчев. За мен беше истинско удоволствие да изнеса тази лекция на Уил Тейлър за вас. Гледайте и следващата лекция от поредицата на Уил Тейлър "Снемане на случая". Тя се зове "Характерни изменения на тоталността от симптоми", по-точно нейната първа част "Измерения на физическите симптоми". Ако идеята ни и лекцията са ви харесали, натиснете бутона лайк под видеото и споделете с приятелите си. Ако нещо не ви е харесало, натиснете дислайк. Най-важното, ако имате коментари, мнения, въпроси, нека ги обсъдим заедно на страницата на Homeohelp Holistic School във Facebook. Защото, споделяйки, растем. Заповядайте и на уеб страницата на Homeohelp Holistic School, за да се запознаете с обученията, които предлагаме в нашето училище, чрез които то става и ваше. Довиждане!